Добра среща, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза започва, аз съм Каролина Дичева. Днес ви предлагаме да придружите екипа ни до Габровското село Драгановци. Както винаги аз и колегите ми пътувахме до там, за да се срещнем и запознаем с местните хора и да заснемем серия от рецепти, характерни за района, както и да научим повече за историята и етнографията на селището. В Драгановци ни посрещнаха мило и гостоприемно госпожа Иваничка Христова. Отвори дома си за един цял снимачен ден, за което сърдечно и благодарим. Благодарим и на госпожа Рушка Пейчева, председател на Народно читалище Христо Ботев 1923 и ръководител на групата за изворен фолклор, която оказа пълно съдействие за организацията и протичането на снимките в Драгановци. Благодарим и на останалите участнички в предаването. Майка и дъщеря Севдалина и Кристина Таскови, които застанаха пред камерите ни и готвиха. Както и на хората, които няма да видите в кадър, но помагаха с всичко възможно за добрата работа на екипа ни. Господин Георги Тасков и госпожа Кина Василева, секретар на читалището. И така, днес предстои да видите първата част от серията с рецепти, които заснехме в селото. А именно лучник, печени чушки с прясно мляко и брашно и летено шав от пресни плодове. За днес имаме намерение да излъчим и няколко фолклорни изпълнения на групата за изворен фолклор и фолклорна формация Габрово от Драгановци. Това е планът за днешното издание на Фолклорна трапеза. Като начало започваме с интервю с госпожа Рушка Пейчева. Здравейте и добра среща в село Драгановци. Благодарим ви за поканата и за гостоприемството, което оказвате на екипа на Фолклорна трапеза. Как сте след дългата изолация? Ами добре сме. Надяваме се, че нещата ще потръгнат пак в добра посока, че тази изолация ще свърши и ние пак ще се поемем по нашия път, който е отрупан с участие и с награди. Екипът ни познава и женската, и мъжката група, които работят към читалището. Дългогодишни участници сте и в Балкан фолк, и в много от фестивалите от веригата на музикални празници Еврофолк. Така че днес зрителите ще могат да видят и много от фолклорните изпълнения, които сте имали при нас на сцена. Но да започнем с това, къде точно се намира село Драгановци, защо се нарича така. Нека да запознаем зрителите малко така с вашия район. Ами, село Драгановци се намира точно на средата между Габрово и Севлиево, т.е. в предбалкана. Носи името си, тя легендата е дълга, но аз накратко ще ви кажа. Под прекрасната вита стена е имало едно село, наречено Дъскотна. Защото тук на реката е имало дъскорезници и много гори и са произвеждали дъски за турската армия. Но се случило нещо, едни бирници минали, задявали българска мома, станало убийство и селото било изгорено. Затова хората от селото, преди да го изгорят, турците колили, заклали курбан, селския бик и се пръснали. Бай Драган се заселил на среща на драгановци. Бай Драгия на драгиевци. Бай Райно на райновци. Бай Стоев на стоевци. Бай Новак на новаковци. Цели, значи роди, като се засели, но около всички села са от едно старо село Дъскотна. И Гъбене, което е зад Баира, зад нашото, там пък попа бил най-страхлив и избягал с църковната отвор и по-страхливите. И там минавал Джамбазин през Созана за Южна България. Там има път черен. Та той им викал, вие никнете като гъби и оттам Гъбене. Та всички тези села са от старото село Дъскотна и нашето село Драгановци има три махали. Едната е старото Драгановци слезли долу на пътя, защото нямало вода. Част от едната махала е от Драгиевци, което също са слезли на централния път. И в средата на селото са новомахленци, които са се отделили от драгиевчани заради територия. Така че
Общото название на хората, които са тук доста смели, работливи и новата дума е иновативни, а успели да се съхранят, е една стара, може би турцизъм, качуни, т.е. твърди глави, не се поддават лесно и не могат да се пречупят. Замръкнала е мо. Кога е създадено читалището? Нашето читалище носи името Христо Ботев в 1923 година. По принцип, много по-рано е имало читалище в старото училище на Драгиевци. Но официално документът е при нас. Регистрация в Министерството на културата 1923 година. Какво е характерно за вашия фолклор? Защото женската група изпълнява предимно изборен фолклор, нали така? Да, женската група, тя не е само женска, имаме и двама мъже, трима сега станаха и повече от група Квартет Габрово дойдоха да пеят и към нас да ни подсилят. Ние изпълняваме само автентичен фолклор от Габровския регион. През 2000-та година спечелихме един проект Автентичния фолклор от Габровско и тогава събрах от околните села, които преди малко казах, може би около 60 песни. Част от тях нотирах, успях, част от тях не можах. Целият обаче материал се съхранява, предадох го в Министерство на културата. И досега вадим от старите тефтери по една старинна песен. Ние имаме песен на повече от 200 години. Една житварска песен, която е уникална за нашия регион. Ние нямаме житварски песни тук, защото сме Балкан. Но в нашето село се пее само навръщане от жътва. Като приключва жътвата, последен сноп, тогава се пее Замръкнала е мома. Характерна, стара, много стара драгиевска песен, която ми е казала моята прабаба, която живя много време. Да, то успя да ми каже. Иначе, носиите не са автентични. Хора имате ли? Хора имаме. Тук са характерни хора, защото повечето песни ни ги пеем акапело, тъй като нямаме инструменталисти,
Между другото, тук, където се намираме в тая къща да снимаме, живееше дядо Христо Гадуларя. Свекъра на стопанката беше гадулар и баба Радка пееше изключително добре, но се заминаха старите инструменталисти и сега пеем акапело. Макар че по принцип тук няма много инструменталисти в Габровския край. Гадулка, да речем, и характерния инструмент е гадулка за съпровод. И аз се спомням, брата на моя дядо свирише на кемане, вид като цигулка, така се казваше. Част от песните са такива, свързани с обичаите. Да кажем, песни, които се пеят само на засевки, на сватбени обичаи. Песни седенкарски, песни жетварски, имаме две жетварски песни. Песни, които са... Имам една песен, която е речитативна, тя пък е свързана с годежни песни. Но имаме песни на хора. Тоест, тази песен се изпълнява само това хоро. И нищо друго не може да се играе на тази песен. Като, например, с нощи на седенки ходихме. Ние сме изпълнявали тези песни, съхраняваме ги, защото много малко са останали такива песни, които се пеят и се играят. Или както «Я иди, мамо, у Донкини». Тя е само женска песен с поклони и нищо не може да се... Този танц го няма на друга. Само тази песен и само този танц. Или «Пенкината». Бих искала сега да ви помоля с няколко изречения да представите кулинарните традиции в селото. Днес екипът ни ще заснеме 6 рецепти, така ни обещахте, от кухнята на село Драгановци. Така да представите накратко като продукти, като традиции във времето. Ами ние се съобразихме с времето. С сезона. С сезона, да. И сега се вади лук. Сега се вади лука... Всяка се навела и дърпал. Тази година лука стана. Така. Благодарим на Бог. Тази година лука стана, защото имаше дъждове, когато наливаха главите. И който е работлив и опретен, си извади лук. И затова мислихме много и ви предложихме гозби, които се правят с много лук. И... Тук е място да кажа, че лука е много сладък, съдържа много захари. По-ново въглехидрати им викат, нали? Та е силна храна. Затова се прибавя към гозбите и защото става ослажда, става много бързо. Всичките рецепти, които ще видят нашите зрители, са повечето с лук и са бързи, защото жените са на нивата. Гледат деца, пасат животни, и нямат време да готвят. Тук е място да кажа, ще видите зрителите при сборенката, моята баба викаше, пак ми искат сборенка, причарнява ми като чуя, че трябва да готвя такова. Но да, по-бързи рецепти, леки, но полезни и много за здравето, и питателни, и нахранващи. Тези хора, които извършват тежък физически труд по цял ден. Да добавя тук, че ще бъдат използвани много зеленчуци, поне така обещахте в предварителният ни разговор. Зеленчуци от градината. Да, защото нали, хората, каквото се произведат, такова ще ядат. Така че сега сезона е на домати, и на чушки, и на тиквички, и на патлажан, всичко започва да расте. Толкова е хубаво, прясно, домашно, яйца, мляко, сирене, извара. Затова най-хубавата е здравословна храна, затова балканджиите са здрави. Защото те ядат хубава, здрава, плодородна, не ни е много плодородна почвата, но е чиста храната ни. Балкана въздух е добър и затова са яки хората. И времето е променливо, вероятно нашите зрители чуват, че бурята приближава. Благодаря ви много. Събудихме интереса към това, което предстои да видят в фолклорна трапеза, така че време е за първата рецепта.
Дай Боже да се насладят на и да им харесат рецептите и да ги правят, защото е много важно да пазим ястията си като част от народната традиция. Уважаеми зрители, предстои да видите една от най-характерните рецепти за село Драгановци. До мен е моята събеседничка. Моля ви да се представите на нашите зрители. Казвам се Иваничка Христова. Живея в село Драгановци от 30 години. Тук съм омъжена. Тази рецепта, лучник, я знам от моята майка. Тя я знае от нейната майка и си я предаваме като семейна рецепта. И сега ще ви я представя. Добре, да започнем. Какви продукти са необходими за тази рецепта? Ами около 800 грама брашно, което ще замесим само с студена вода, една чаша водна, около 200 грама, половин купче мая и една лъжица сол. Добре, може да започвате. Така, сипваме брашното тук, предварително съм си го сипала. Взимаме маята и си разтваряме в малко вода. И солта да помогне разтварянето на маята. Бъркаме да се получи еднородна смес. Често ли приготвяте тази рецепта във вашето семейство? Винаги, когато децата ми пожелаят да я ядат, защото става много вкусна, ще я опитате. Така, маята е готова. С солта я изсипваме в кладенче в брашното. Слагаме водата и бъркаме. Колко етапа има тази рецепта? Ами първо ще месим тестото, ще го оставим да в таса. След това ще направим плънката, която ни е необходим червен лук, подправки и сухи чушки. Това е само за плънката. Ще я задушим, после ще разточим питките и ще сглобим лучника. Характерно за лучника е, че средните питки ще ги опечем на плоча. Ще го видим и това в следващ етап. Замесваме тестото. Да не е много твърдо. Какви други характерни рецепти приготвяте във вашето домакинство? Еми, правим яйца с спанак и гъби, което е, ще ви го покажем и него. В момента са характерни зеленчуците, които са от нашата градина, като тиквички, син патладжан, домати, чушки. И сега наблягаме на тях. Домашното винаги е за предпочитане. И когато сме си го произвели ние, си ни е по-вкусно. Добавяме брашно, колкото е необходимо. Това е от количеството вода, зависи. Колко време ще втасва след това тестото? Около половин час. Но когато е по-топло, за половин час трябва да втаса. Приготвяте ли други тестени ястия? Разбира се. Тиквеник, вита домашна баница, която сами си точим. Или сами си правим курите, дърпана, вита, тиквеници, баница с панак и сирене. Всичко, което си го знаем. Тестото е готово. И сега ще го сложим да в таса. Ще сложим малко олио в купата. И го оставяме за половин час да в таса. Готови сме да продължим с втория етап на рецептата лучник от село Драгановци. Сега започваме да приготвяме плънката. За нея са нужни около 2 кг лук. Този лук е характерен тук за нашия край и е най-използван. Затова започваме да си приготвяме плънката.
Обелваме и нарязваме на едро около 2 кг червен лук. Други необходими подправки, които ще ни трябват за плънката, това са черен пипер, червен пипер, сминдух, малко олио, за да задушим лука, и сухи червени чушки. Обелваме лука и го нарязваме на едри парченца. Във всички гозби ли използвате лук? Да, абсолютно във всички гозби се използва лук и другия вид, чесън също се слага, но не в момента, не. И така по този начин си нарязваме около 2 кг лук. Характерното за лучника е, после ще видите, че трябва да се припекат трите питки, които ще бъдат насред между за плънката. Трябва да ги припечем на плочата. Готови сме да продължим с третия етап на рецептата лучник. Може да започнете. Започваме подготовката на плънката. Нарязали сме 2 кг лук и го слагаме на печката. Прибавяме олио като количество, да може да се задуши лука. Слагаме сол, една супена лъжица. И започваме да бъркаме, да ни нагори лука. През това време си прибавяме червен пипер, една супена лъжичка, черен пипер и задължително за този лучник е сминдух. Като количество колко? Ами малко, по една супена лъжичка. Черния пипер, маничко по-малко. Една чайна лъжичка. И започваме постоянно бъркане, за да ни нагорим плънката. И ще прибавим малко пресен магданоз, който сме набрали от нашата градина. Го прибавяме. Това са необходимите продукти за нашия лучник. И трябва постоянно да се бърка, само за да не нагори. Какъв е следващия етап от рецептата? Вече сега тестото е втасало. Да, нашето тесто вече е втасало. И започваме да правим. Нужни са ни три питки, които трябва да ги опечем на плоча. Взимаме си малко количество. Аз работя с олио. И започваме да разточваме. Големината на питката трябва да бъде каквато ще е големината на тавата. Такива питки трябва да направим 3 броя. Разточваме не много дебело. Разточваме го колкото е възможно по-тънко, за да може, като го сложим на плочата, да се изпече хубаво. Питката ни е готова и ще отидем да я сложим да се изпече. Сега слагаме разточената питка, я слагаме на плочата да я запечем. Изчакваме да се изпече хубаво.
Ето. По този начин се приготвят и трите питки, нали да, така? По този начин правим три броя питки. Ето, питката е готова, която ще бъде за плунката. Продължаваме с рецептата. Какво предстои сега? Ами, всички компоненти са ни готови. Ето ни трите питки, които направихме на плоча. Плънката също ни е готова. Ето. И ще прибавим към нея една-две сухи чушки да си пуснат аромата. Продължаваме. Трябва да направим една по-голяма питка, която да сложим на тавата отгоре. Ще я направим така, че питката да излиза от тавата, за да можем на най-горната питка да загърнем долната. Отново само с олио? Да, само с олио и започваме. Някой, кому е по-удобно, може да си сложи брашно. Това е вече въпрос на предпочитание. И тук ще се стараем да стане питката колкото се може по-тъничка. Това ще се слага най-отдолу в тавата. Това е най-отдолу в тавата. Взимаме тавата, слагаме малко олио, за да не нагори. И полагаме питката. Трябва да излезе от тавата. Питката трябва да излезе от тавата. Ето. Така се получи. Сега започваме и слагаме от плънката. Разтиваме. Взимаме опечената питка и я слагаме така. Продължаваме с плънката. Така правим три реда ли? Така правим, да, трите питки, които опекохме на плочата. В по-съвременните условия могат ли да бъдат изпечени питките и на тиган? При по-съвременни условия могат да бъдат, да, в тава или в тиган. На по-новите котлони, които са стъклени, също става. Или на грил тиган става. Това се получава обикновена пърленка, нали, която може и да се консумира. И така редим всички продукти, които сме направили, до изчерпването им. Най-отгоре лук ли трябва да остане? Не. За най-отгоре ще направим още една питка. Прясна, която не е печена. И ще запечатаме лучника с долната, която е извън тавата. През годините променяли ли сте рецептата с други продукти? Значи, точно тази рецепта не съм я променяла, защото се получава нещо уникално. Но всеки може да импровизира както пожелая. Всеки може да слага, нали, плънки, може и други да се слагат, като зелена баница да стане или... Но аз така си го правя и така ми е вкусно. Сега правим още една питка, която е малко по-малка, за да покрие отгоре. Като капак ще стане. Като капаче да стане, да, точно така. Ще втасва ли отново? Не. Директно се пече. Директно слагаме в фурната да я запечем за около 30 минути на загрята фурна на 200 градуса и после към края малко намалям фурната на 150. За около половин час ще стане готов. Защо трябва средните питки да бъдат изпечени предварително?
Ами защото се добива други вкус. Вкуса на печеното, вкуса на дървата, нали, на всичко, както е било едно време при нашите баби. Запазили сте традицията? Да, защото да можем да запазим вкуса. А вече всяка една промяна, която правим ние, вече се получава друго ястие. И запечатваме ето по този начин. Лучника ни е готов за печене. Сега тук съм си приготвила един жълтък, който ще ми послужи за намазване на лучника отгоре, преди да го сложим да се изпече. Слагаме и малко, една супена лъжичка прясно мляко. Това е за да залепне по-добре жълтъка. И една лъжичка кафяна, не чайна, олио. И с това нещо намазваме лучник. И го слагаме да се пече. Слагаме го да се пече, да. Предварително загрята фурна на около 180 градуса средно, да кажем. Ето, уважаеми зрители, лучникът е вече готов. Виждате го пред нас. Вие доволна ли сте от резултата? Разбира се. Така трябва да стане. Резултата е перфектен. Сега ще видим. Страхотно изглежда. Сервирате ли го с нещо друго или така се поднася? То е като придястие, може да се ползва и да се консумира така. Благодарим ви, че ни показахте тази рецепта, а вие, уважаеми зрители, е време да си запишете продуктите. Лучник. Необходими продукти. За тестото. Брашно 500 грама. Мая за хляб 1 брой. Сол 1 чайна лъжица. Вода 250 мл. За плънката. Кромит лук 2 кг. Сушени чушки 3 броя. Сол, чубрица, магданоз, черен и червен пипер на вкус. Олио 100 мл. За намазване. Яйце 1 брой. Прясно мляко 1 супена лъжица. Олио 1 кафяна лъжица. Марира добила ли сирача, Марира добила ли сирача. Била съм го и пак ще губия. Била съм го и пак ще губия. Да донесе вкъщи сухи дърва. Да осиня, синя прежда, мамо, возя в гайта. Да осиня, синя прежда, мамо, возя в гайта. Да ушим на раче длъки кашти, да ушим на раче длъки кашти. Пътна марка, синя солта марка. Пътна марка, синя солта марка. Марира добила ли сирача? Била съм го и пак ще губия. Била съм го и пак ще губия. Уважаеми зрители, и до мен е госпожа Севдалина Таскова, която ще ни представи една лятна госба от село Драгановци. Да ни представите рецептата. Ами сега ще направим, понеже е сезона на чушките, аз ще представя с печени чушки една много хубава, лека и приятна госбичка.
това е печени чушки с прясно мляко. Прави се на кашичка, печените чушки се нарязват, лук, мляко има и животни все още. Можем да ползваме домашно мляко. И отново, това е една бърза рецепта и за бързо хранене. Може да започвате. Сега първо се нарязват 2-3 глави лук. На дребно. Сложили сме вече тиганчето, в което ще запържим лука. Две-три глави лук слагаме. Тук имаме малко подготвен. Ще прибавим него. Ще прибавя още мъничко олио, че ми идва малко. Около 5 супени лъжици олио. През това време аз съм си приготвила тук чушки, печени. Ще покажа, нали, как съм ги нарязала. Колко като количество чушки? Като количество 10-12 чушчици печени. Така примахваме колкото можем семките, който не ги обича. На по-едри парчета ли се режат? Да, доста по-едрички. Да може като се взема да се усеща чушчицата. Да не стане на каша ептен, защото все пак има и брашънце. Запържим лукчето, ще сложим и чушките да се позапържат. През това време имаме време да направим 3 супени лъжици брашно с 600-700 грама прясно мляко. Разбъркваме го и ще го прибавим след като попържим и чушките. Слагаме 3 супени лъжици брашънце. Слагаме си сол вътре при брашънцето. И започваме да доливаме млякото при брашното. Като количество млякото, колко е, казах? Ами от 600 до 800 грама, зависи според количеството. Моето количество е, нали, 10-12 чушчици. И слагам около някъде, около 700 грама, може би, мляко. Примерно, ако много се сгъсти, може, нали, да се долее малко мляко, за да си стане една хубава консистенция. Други ястия какви приготвяте с чушки? Ами мишмаш е основното. Мятам, че всеки обича мишмаш с печени чушчици, сиренци, чица. Това е много наистина бързичко. Друго за в момента с чушки. Салатка, основно салатка, опечена чушчица с чесънчи, с копърчи. Също така много добре. Пълните ли си чушки? О, редовно. Това е наистина много вкусно ядене. Отделя се повече време, повече внимание, но пък крайният резултат е винаги много добър, положителен. Всички много ги харесват и обичат да ги консумират. Аз сега ще поприготвих тук нещата. Сега запържваме и лукчето ни е вече готово. Слагаме и прибавяме чушките печените към лукчето. И тях ще ги позапържим. Леко, не много. Е,
След което, като се затоплят чушките да се попържат, ще сложиме, ще прибавим и млякото и ще стане като сосче. А някакви подправки използвате ли? Ами специално за тази готвичка се слага, може да се сложи черен пипер и накрая магданоз. Някои обичат с чесън, може чесън да се прибави към самия сос. Кой както го предпочита. Но основно се прави по този начин. Случвало ли ви се и преди да готвите на жив огън? Ами да, много често лятото ние правим тук лютеница, например. Опичаме си чушките, изваряваме си доматите. Правим си домашна лютеница. Това е едно от нещата. Много обичаме да правим гювечи. Правим си, нали, слагаме си пътладжан, по всичко, което има в градината, слагаме го в буркана, зимата вадим и си готвим гювеч. Друго на жив огън какво? Примерно, какво ни се е случвало? Имаме кокошки, нали, колеми си ги, слагаме си ги отново в буркани за зимата. Отново сме на огън. Другото, което правиме, нали, на огън, е, че значи всички съставки, които трябва, нали, да ги сложим, си ги правим на жара. Слагаме чушките, нали, говоря за лютеницата, няма на чиникийки, на такива неща. Просто аромата на самата чушка, със самата лютеница предава много приятен, опушен вкус. Което е много така приятно, нали, за ядене. Друго, какво? Мръвки на жив огън. Мармалади също на огън. Друго, какво? В момента не се сещам. Всичко е хубаво на жив огън, определено. Ами да, ето сега, например, тук на барбекюто удобно е. Нали, не ползваме ли печка такава на дърва, но, нали, просто спомените, в които се връщаме назад, които са ни готвили бабите, и както и аз се спомням, моята баба винаги беше до една готварска печка и много тихичко ставаше и винаги приготвяше ни много вкусни манджички. Аз се виках, бабо, ти кога ги наготви те вкусни манджи? Вика, аз викам, не те чух, даже не те и разбрах. Но така, всяко нещо трябва да се прави с много внимание, с много обич, много любов, за да може и крайният резултат да е много положителен. Точно така. И сега ще прибавим млякото с брашното, което разпъркахме, към чушките. Какво сега остана да добавим към нашата рецепта? Остана да сложим най-важната съставка. Това е магданоза, с който вече нашето яси е приготвено и готово. Освен магданоз, казахме какво може още. Да си сложи каквото обича като подправка. Няма никакво, всеки по вкус да си го избере. Може да се сложи зелена, може да ви сил, всеки обича различни подправки. Нещо зеленко. Но основната, да, за мен е магданоз. Вече сме готови с ястието. Можем да го дръпнем от огъня и сме готови. Благодарим ви за тази рецепта. Вие, уважаеми зрители, време да си запишете и продуктите за нея. Печени чушки с прясно мляко и брашно. Необходими продукти. Чушки 10 броя. Промит лук 1-2 глави. Прясно мляко 600 мл. Брашно 3 супени лъжици. Олио 5 супени лъжици. Сол на вкус. Магданоз за поръсване. Добре, то, добро, то.
пък и Микитка подаде. Уважаеми зрители, масата този път изглежда празна. Какво ще видим ми е много любопитно. Ами, ще видим нещо, което е много просто и сякаш забравено от съвременните хора, от нас, съвременните хора, но нашите деди в горещите летни дни са обичали изключително да си пиват от този ушав. Ушафа по принцип се приготвя през зимата от сушени плодове. Спомням си, баба сушеше всичко, от джанки до зимни круши. Но през лятото в жегата се пие този пресен ушаф, му викаше тя. А сега в момента на Дъргановци има сливи, които се казват буровки, ябълки летни, петровки и летни круши. Затова днеска съм ви приготвила един ушав от буровки или петровки, ябълки и летни круши, който накрая, към който накрая прибавяме две лъжици мед и няколко листа мента. И като се сипи в манерките на мъжете, цял ден те си пиват и могат да дигат и тежки снопи, могат да вършеят, защото все пак има въглехидрати и сила. Не са имали безалкохолни, но са имали нещо много по-чудесно. Природен дар. Точно ето така. Ето ви и този ушав, който, при който ябълките и крушите така по-се, ето е и ментата. Задължително слагаше моята баба и листенце мента. Не само сега в сладоледите слагат мента, те са знаели това. А пък джанката, понеже много беше озряла и се развари. Развари се, виждаш ли как? Да. Но ето това е един ушав, сладък, меден, ментов, драгановски пресен ушав. Много приятен. Много. Да ни кажете само, виждам, че сте облечена в прекрасна, автентична носия. Нещо да ни разкажете за този вид носии? Значи, сукманина носия е основната тук на Драгановци. Имаме и кърлянки, защото повече сме към Севлия, отколкото към Габрово. Т.е. някога сме били севлияска околия. Но основната носия, това е зимна носия. С тежък сукман, който, ако го пипнете, това е шаяк, нали? Характерна престилка за Драгановци и Драгиевци е оранжево и жълто, отдолу с везмо. Имаме и пафти. Ако жената е по-опретна, може да си избордира нещо. Ако е имала повече монети, може да си купи нещо от панаира. Но най-характерното за нашия регион са двете пелешки, се казват, тези неща, които висят отзад. И те са с различна тук нанизана маниста. И манистата е родов белек.
рода, когато се омъжи снахата, свекървата излага тези две пелешки отзад на сухмана. И зашива ето тук горе. Виждате ли? Да. И те се носят. И като тръгне за вода, отзад не се знае женена ли, не ли. И ако я види Ергена, щом има пелешки, не се закача. Значи тя е омъжена. Не може да я напива водата и да я взема китката. Много интересно. Така, а тук, а то отзад има различни. А, сега на моите пелешки има кръстче. Кръстче. И не знам защо, не мога да кажа, баба почина и не можа да ми обясни, има като птичи крак. Такава е формата. Но не мога да кажа, но кръстчето е най-отгоре, което значи, че тя е почитала, православна е била, е почитала на Бог и нашата църква. Тази носия ми е от баба. Тя е била така като мен на бой. И сега даже по-възрастни жени, които като остарях и започнах да я обличам, и викат, охо, баба Цона се преродила. Тоест, значи, отново така съм поела това, което тя е оставила. Аз пък дано, дай Боже, да оставя на моите внуци. Дано, дай Боже. Благодарим ви за тази чудесна лятна рецепта за ушав. Летен ушав от пресни плодове. Необходими продукти. Плодове. Джанки, сливи, летни круши, ябълки, петровки и други. Около 500 грама. Вода 2 литра. Мед 100-200 грама или на вкус. Мента 5-6 листенца. Заплакала финалната част на днешната ни среща и е време за равносметка. Днес в фукорна трапеза ви показахме три рецепти от село Драгановци. Лучник, печени чушки с прясно мляко и брашно и летен ушав от пресни плодове. Но както казах и в самото начало на предаването, това е само първата част от заснетото видео в селото. Следващата седмица ще излъчим и другите три рецепти. Сборенка, ожур-божур и бъркани яйца с спанак и диви гъби. Препоръчвам ви да гледате фулклорна трапеза и другата седмица, приятели. Ще ви очакваме отново пред малкия екран. За днес от мен и екипът на фулклорна трапеза. Довиждане!
разбрало.